Здравейте на всички в първият ми клип за този YouTube канал. Казвам се Любомир Онов и съм на 26 години от град Пловдив, като съм един от съоснователите в маркетинг агенция DECVISION. Основно се занимавам с Google Ads и уебсайтовете за нашите клиенти. Исках да направя този клип, за да мога да споделя на всички това, което най-много ме вълнува, а именно темата Google Ads. И като човек, който вече има доста опит в това нещо, смятам, че имам да дам добавена стойност на всеки един, така че да може да научи нещо, което да може да вземе и да си приложи в собствения бизнес. Като също така исках и в този клип да ви разкажа малко повече за мен, моята история, как изобщо стигнах до този етап да заснемаме това клипче. Всичко започва горе-долу, когато бях на 14 години. Тогава беше първата ми работа, а именно точно в тази стая, която моите родители имаха магазин за хранителни стоки и реално тук беше първият ми трудов опит, който успях да натрупам. Като останалите неща, които съм работил, са били общак, бил съм доставчик в Foodpanda, работил съм в завод, който произвежда CNC машини за зъботехниката, след това бях в IT индустрията и ето вече се намираме в този етап, в който развиваме агенцията не само в България, ами и в чужбина. Другото нещо, което исках да ви споделя е, че ние сме трима собственици на агенцията, които сме най-добри приятели и точно това е, може би, нашата силна страна, понеже ние сме трима най-добри приятели и сме супер амбицирани, искаме да постигаме много, знаем как да постигаме най-добрите резултати за нашите клиенти, работим постоянно и знаем, че може да бъдем най-добрите. Сега относно темите, за които ще говоря в този канал, това ще са практични примери за това как ние се справяме с дадени ситуации, когато стане въпрос за Google Ads. Искам да ви покажа нещата, които сме опитали, които знаем, че работят, които знаем, че не работят, защото и това също до голяма степен е опит, като основно се фокусираме върху бизнеси, които продават продукт или услуга в сферата на дома. Тоест бизнеси, които продават мебели, климатици, чаршафи, килими, врати, прозорци, абсолютно всичко свързано с дома. Така че очаквайте много интересни клипове, абонирайте се и до следващия клип.